В Никотерм вярваме, че добрият продукт започва с контрол и завършва с доверие. Затова изграждаме всичко като собствено производство, не като външен монтаж. Всички наши продукти се изработват на място, в собствената ни база. От избора на материали, през обработката и изглобяването, процесът е изцяло под наш контрол. Работим с проверени материали и ясни технически изисквания, които следваме без компромиси. Всяка машина се изпитва при нас преди да напусне производството. Правим настройки, проверки и тестове, така че клиентите и партньорите ни да получат готово, стабилно и предвидимо решение. Никотерм е собствена продуктова линия, собствено производство и дългосрочен ангажимент към клиентите и нашите партньори.